Кои са Aquasource? Това е английска компания, разработена от двама хомеопати в търсене на това как хората да са здрави и балансирани чрез органични продукти. Предлагат се суперхрани и хранителни биоактивни добавки, с които хората вече от 32 години поддържат своето здраве, енергия и да се налага по-рядко да се ходи в аптеката. За кой са подходящи? От бебе до най-възрастните хора. Аз лично ги ползвам от 3 години в къщи и съм изключително доволна. В какво се състои работата? В това да ползваш продуктите, да ги харесаш, защото няма как да предлагаш нещо, което не го харесваш, съответно да споделяш на твоите близки и познати, всички хора в интернет, по целия свят може да стават регистрациите. Работи се от телефона, от комфорта на дома, както виждате на разходка, достатъчно само да имате телефон и интернет. Ползваш, споделяш, съответно твоите близки познати също започват да ползват продуктите, регистрират се и се прави една мрежа от потребители, на които ти печелиш % и не само ти, цялата група, съответно всеки един си има определен бонус точки, нали, които се печелят, на които се изплаща комисионна. Изплащането става по банков път от 5 до 7 число на следващ месец. Договорът е граждански и може, докато си на основната си работа, да си развиеш нещо свое, което остава с течение на времето пасивен доход и съответно се завещава на твоето семейство, а не като работодателите. Както свършваш работа и до там нищо не остава за твоите близки и познати. Ако темата как да работиш от вкъщи те вълнува, моля пиши ми.